Неизменна част от нашия екип за бъдещето. Шеф Филипов. Добър вечер от мен. Георги Филипов ми името. Професионален готвач съм, но в момента професионален готвач по призвание, не по професия. Напълно умишлено, разбира се. Аз ще имам удоволствието, както инженер Тодоров каза, да съм част от екипа на Нави Art. И това, което е моята идея за презентация на рецепти, е плагиатствана естествено от големите готвачи в всички държави, а именно рецепти, които всеки един навярно е опитвал, консумирал в заведения, а не са трудни за изпълнение в домашни условия. Тоест нещо, което е изключително бързо, с откриваеми продукти може да се направи, да се сготви и едва ли не, казано чисто разговорно, да си го готвите, ако искате всяка вечер. Затова аз съм тук. Той е по по-сложните рецепти, аз съм по домашните изпълнения. Сега ще го оставя в ръцете на инженер Тодоров и ще видим във втората част на представлението. Имам нещо забавление. Благодаря, шеф. Getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. The days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laugh.